април нашият разговор ще бъде посветен на Софийски фестивал на усмивките. Първо издание, той има английско заглавие, София Смайл Фест. 4 събития започва днес. Ние ще говорим и ще разглеждаме 2 от тях. Едното е в Чешкия център. Тук се открива изложба на чешка карикатура. Над 40 автори са представени. Наш събеседник по тази тема ще бъде Иво Хаджиев, който е от българо-словашки произход. Здравейте! Добър ден. Член на Чешкия съюз. Чешкия съюз, да. Защото в Словакия нямаме, това е, значи съм в Чешкия съюз. Ще си говорим за чешката и за вашите карикатури. И заедно сме с Халид Айтослу. Здравейте! Израснал в България, но от 35 години живее и работи в Турция. Чест гост на изложбите, на националните изложби на карикатура на Съюза на българските художници, които пък се откриват тази вечер. Но в театър Сълза и смях, в фоайето, е подредена изложба Балканска карикатура. Ще си говорим за нея, а и не само с вас. Но, може би, здравейте. Да започнем разговора именно с изложбата на Балканска карикатура. Какво може да бъде видяно там? Какви са темите, които вълнуват карикатуристите, ако можем да говорим за общи теми тук на Балканите? И можем ли? Да. Изложбата е изцяло и от балканските карикатуристи от различни страни и от Турция включително. Но първоначално искам да кажа, че много ще е трудно да се определи балканската карикатура с няколко думи, понеже тя е отдавна излязла извън пределите на своята география, има отражение както в европейската карикатура, така и в световната карикатура. И много ще е трудно да определим като рисунък върху бял лист. А това е просто отражение, резултат на много изживяност, страдания, съседство и така нататък. Има голямо отражение и в Турция също така. Например, един от основателите на съвременната турска карикатура се казва Джемал Надир Гюлер. Той е също изселник, български турчин. И неговите ученици в последствие са нашите учители, ако мога така да се изразя. В Турция има много карикатуристи, които са изселници от България. Тук са учили в начало. Някои са родени, израснали са тук, а някои фамилиите им са се изселили през годините. Така че и активно рисуват карикатури. А в балканската карикатурна изложба темите са универсални, лесно разпознаваеми от всяко зрително око. Например, ако махнете наименованията върху карикатурите, няма да разберете от коя страна е автора, понеже всички общи проблеми, общи интереси, актуални проблеми, всичко, което ги притеснява, всичко, което прави впечатление в ежедневието. Общо взето, това са темите, които ще видите в изложбата. Вас като художник, какво ви вълнува през годините като теми? Всичко, което вълнува обществото. Всичко, което се развива покрай нас. Било политика, география, екология, двустранните отношения, отношенията в семейството, в разликата между поколенията и особено през последните години технологията толкова се разви, изкуственият интелект вече нахлува в нашето ежедневие и се съобразяваме с тези теми и ги рисуваме малко така по-разбираемо, с символи и са без текстове са нашите карикатури, ако сте забелязали. И това е общо взето, което ще видите. Това е много интересно, което казахте, че в Турция в момента работят или са учили при художници, които са изселници от България. Вие поддържате ли връзка с тях? Естествено. Ние имахме една организация в Бурса. Тя беше организация на донските карикатуристи. Вече е закрита, но с течение на 10 години ние имахме активни участия в фестивали, организирахме конкурси и поддържаме винаги връзка с тях. Дори сега имаме един проект, който цели да събере тези карикатуристи на едно място в различни изложби. Даже ще бъде пътуваща изложба и в България, и в Турция. Така се планира.
Мисля, че в скоро време ще се чуе резултата. Добре, за участието ви в България малко по-късно. Само да ви питам, вие къде работите? Към някои издания или сте на свободна практика? Не, фриланс. Аз рисувам за конкурси, за изложби и по-скоро рисувам шаржове. Аз много обичам да рисувам портретни шаржове и в Бурса имаме си място едно ателие и рисувам на живо карикатури. Това е най-голямата ми страст, включително и тематичните карикатури, както ежедневно ги рисувам. Само да кажа, че едно от подготвените събития днес е постърна изложба на площад Славейков и рисуване на живо на шаржове, доколкото разбрах, но рисуването на живо на шаржове ще се премести вътре в Столична библиотека. Вие ще участвате ли в него? Непременно. Добре. Сега да си поговорим за чешката школа. Може ли да се начертаят линии, облик на чешката школа с Иво Хаджиев, да поговорим и как вие се насочихте към карикатурата? От малък съм рисувал, много съм бил доволен, кога съм могъл да си рисувам и съм се рисувал така. Рисувам до сега. Защо избрахте именно карикатурата? Защо се насочихте в тази насока? Не знам, преди не е бил интернет. Само били вестници, тези с хумор и това ми е било много близко. Много ми е било близко това и пак съм започвал да рисувам от малък, да. Тук в Чешкия център са представени повече от 40 автори, нали така? Да. Какво бихте казали за тях? Това са, лично ги познавам, това са моите приятели, защото съм в Чешкия съюз на карикатуристите. Тук там имаме среща. Виждате. В момента камерата ни показва две от вашите карикатури и ще видим по-нататък. Те са лесно разпознаваеми, защото един от главните участници в тях е бирата. Да. Разбирам защо е много хубава чешка бирата. Прекрасна. Но, ето тук, как да разбирам тази карикатура? Че скоро ни очаква бъдеще, в което в баровете пият само изкуствени интелекти, едно магаре и нямат какво да си кажат, или как? Да, точно така. Карикатура е била за един конкурс в Словакия. Прешов. Там тема е била бира. Сега започва, на 1 април има тази вернисаж.